Тук има 50 лева, те са от Искра. Няма го тук, изпраща 50 лева. Иско го няма тук, изпраща Кракошири 100 лева на младото семейство. И кака се ежания няма също изпраща 120 лева на малото семейство. Айде иди кичек за тях. Продължаваме с големия батко на Младожени Карейха. €200. За сега Тубай, Тубай! We'll be right back.
Hajde
от майката и от големия брат казахме 1000 евро да са живи и здрави. И също така и помагат постоянно. Ще гледам и бебетата и обик. Има време. Нека ги изпратим с един кючейк специален и една снимка, ако обичате на цялото семейство, на тримата брате, на майката, на булката. Благодарим на кръстниците. Ние също благодарим на теб. Те също благодарят на мен и на всички. Да си живи и здрави. Децата ти, жената ти. И ви да сте живи и здрави. Всички детки тук да сме живи и здрави. Седем да се обичаме и да се усмихваме. Нека заповядат при мен родителите на полката. Айде и лелята да мине набързо. Иска да мине.
Поздравя, просто е дели. Значи, ще започнем маличко просто с всеки по-малко за всички. По проста причина. Искам да е тази маса срещу мен, които са. Малко от себе сме да подкрепят наистина, ще се изпотя малко.
Продължаваме с родителите на булката. 1100. 1200. Какво да бъди? Кичека барабани. Нещо специално поръчаха ли си? Какво да бъде за? И още 50 евро. От Айша Авото и Адема, още 50 евро пратили на моето семейство. Да са живи и здрави. И от нашите приятели от
от Аско и Нансито. 50 евро. 50 евро, да са живи и здрави. Какво да бъде? Защо ли в живота нямам никакъв късмет? Айде сол! Защо ли в живота нямам никакъв късмет? Защо ли със съпата може се все иде? Защо ли в любовта нямам никакъв късмет? Защо ли със съпата може се все иде? Не съм ли аз човек, да страдам все по-оте, да обичам и да страдам всеки ден? Когато ми се плаче, се радвам аз, на чуждо щастие да се радваме. Защо ли в любовта нямам никакъв късмет? Защо ли със съдбата боя се всеки ден? Защо ли в любовта нямам никакъв късмет? Защо ли със съдбата боя се всеки ден? Не съм ли аз човек, от гряха съм роден, да страдам всеки ден? Когато ми се плаче, да чуждо работ, да чуждо щастие, да се напълне. Ще ви направя снимка общо. Направи ли? Добре. Тогава продължаваме с баджанака на Фино и сестрата на Булката. Какво да бъде за вас? Чакай. И да и бързам. Ей сега да минат само който бърза да дойде при мен и да изчака. И тук кой бърза да се вари? Ей сега, само те да минат. И който бърза, нека да дойде при мен, защото съм ги извикал, нали? След тях, който бърза, нека да дойде. Какво да бъде си тебе? Джанам, джанам на Азис. Айде! Джанам, джанам! Специално за почерачи и за съспада на Булката! Джанам, джанам, хубава си джанам! Сега развързвай кисията.
Айде, Баджо. 20. 40. 60. 80. 100. Какво искаш, айде? Ще питам Тоспар сестрата, ти си поръча Джанам, сега тя ще поръчуе. Айде, за малката принцеса специално, нещо от оркестъра. Принцеса моя. Принцеса моя, за малката принцеса. Айде. Най-хубавата принцеса, Джейна, принцеса. Шиката на шенито.
На небито. Исо, Исо. Исо, ага, да. Излив. Сало шоу съм, да. Има сага, МВ си даде, претовче да накакаше 10 сега. Има ли някой още да бърза? Ще ви направя, само да видя, има ли някой да... Да не ме притесняват после само. Айде, Кючек, специално за теб. От семейството на Шерани продължава Кючека за всички. Ани фали, тали кацали, ани фали, листам фали. Thank you.
точно. Какво да продължава? Едно, две, три, четири, пет, шест. Другата седмица сме при тях. Какво искаш, батко, е лодка? А кардиотки чек специално? Айде, огромно! Oh,
Добре. Още 100 от 200! Какво да бъди, батко? Нещо ново. А ти ми викаш, ете! Пожелавам на всички да играете. Айде, един кючек специално. Отпусите до всички присъстващи на парализация, друго не може да играе. Бързо, бързо и тежко слабо. Почваш бавно, бързо догоре. Така. Отново догоре го почваш. Айди, матко. Не, не, слабо. Има нова музика. Почваме девятка, десятка, двойка и го качваме на шестнайска. И аша ми, матко. Варненски. Слънчев бряг, Варненски.
Лисовски кичей! Абе, вижте, петте му музика, петте му! Стоя от дядото да сте живи и здрави!
Хорче ден, или сега, и за един лев, става лошо 8, да? И за евро. Лев, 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 лев. Лево ви са, батко, не са евро. Не ги вижда ми! Миршена ханда. Не ги вижда ми! Къде са, бе? Къде са, бе? Къде са? Ага, къде са? Дърсе? Дърше? Братовчек на булката, дай ли? 100 лева, дай жив и здрав. Яко кючек! Яко кючек! Thank you.
да ни броим. Колко са? 300 лева всеки Рамадан, Емко Джасанда, да са живи и здрави. Какво да бъдем? Варна! Сао Шоусу. Фатмия Дудан, брат мъж, каре и лев Сао Шоусу. Thank you.
Айде, дай чуй неговата съпруга. 100 лева. 4 минути, Кючек Европа ги цимаш. Пускай часовника!